Здравейте, скъпи зрители! В предаването на Днес България ще ни гостува депутатът от ППДБ Димитър Найденов. Ще говорим открито за политическата криза, в която страната отново се оказа след оставката на кабинета Желязков. За провала на управлението, за отговорности, за това какво реално ни очаква в идните месеци. Ново начало или пореден застой. Здравейте, господин Найденов. Добре дошли в студиото на Днес България. Как се стигна до тук? Падането на кабинета Желязков, провал ли е на управлението или резултат от договорки зад кулисите? Кой всъщност дръпна шалтера? Здравейте! Да, правителството падна под натиск от улицата и падна по нареждане на Делян Пеевски, който няма интерес неговия гостоприемник в лицето на ГЕРБ и Бойко Борисов да умре. За да бъде спасен гостоприемника на Делян Пеевски ГЕРБ, трябваше правителството да падне, за да се спре срива надолу, електоралния срив, който и социологията отчете в изследването на Market Links. ГЕРБ се сринаха от 25% на 17% и вече са в опасна близост с вторите в класацията ППДБ под 3% разлика. По тая причина дори изненадващо за самите тях им се наложи да вземат спешно решение и да направят това, което Бойко Борисов прави всеки път, когато усети, че ГЕРБ започва да спада, хвърля кърпата, отива на бързи предсрочни избори с надеждата хората да не гласуват и неговото твърдо ядро на ГЕРБ и купения и контролиран вод на ДПС да имат отново мнозинство. Дори ще продължа. Социологията на Market Links от преди 2 дни показа реално, че при едни избори днес ГЕРБ са първа политическа сила с много малка преднина пред ППДБ, пак повтарям, под 3%. ДПС ново начало са четвърти, а БСП едва минават 4% бариера, но трите партии, ГЕРБ, ДПС и БСП, биха имали 123 депутати, което означава, че те отново могат да се върнат на власт след едни такива протести, въпреки удара, който получиха от улицата и силния шут, който ги изхвърли от Министерския съвет. Да не стане така, те да се върнат на бял кон, защото това изследване показваше такива прогнозни данни при предполагаема 50% избирателна активност. А именно, отново ако половината от българските граждани не излязат да гласуват, Пеевски и Борисов е много възможно да се върнат на власт бързо, още на първите. С помощта на БСП пак. С помощта на БСП. Те в момента са заедно, т.е. те няма да си загубят отново мнозинството. На практика след 2020 година управляващите в момента партии, които са в момента в условия на правителството в оставка, а именно ГЕРБ, ДПС, БСП и Има такъв народ, от 2020 до сега нито за един ден не са губили аритметичното си мнозинство в парламента. Стигали са дори до 199 депутати. След 2020 големите протести, когато Слави Трифонов си присвои протестната енергия и буквално злоупотреби с нея и до ден днешен, имаха 199 депутати тия 4 партии. След това имаха 193, след това имаха 155, мисля, че най-ниската стойност, която са имали тези партии на избори, беше в едно от народните събрания в 48-то, когато Има такъв народ бяха току-що свалили кабинета на Кирил Петков по заповед на Пеевски и Борисов и избирателите ги наказаха и те в 48-я парламент не влязоха. Но тогава ГЕРБ, ДПС и БСП имаха 128 депутати. Сега при тези прогнозни данни на Market Links, ако изборите са днес, те биха имали 123. Тоест отново абсолютно мнозинство достатъчно да управлява. И тук апела трябва да е към българските граждани, които имат избирателни права над 18 години, да излязат да гласуват не с 50, с 80%. Защото при 80% избирателна активност Делян Пеевски ще се бори за 4% бариера да влезе в парламента, а ГЕРБ сигурно ще са трета политическа сила. Затова ви казвам, истината е в
масовото гласуване, за да не се върнат Борисов и Пеевски, които наскоро изритахме от властта. А кой де-факто печели от целия този хаос? Делян Пеевски ли пак? Не, те просто се опитват да си спасят кожата и правят планирано сваляне на правителството, за да могат бързо да се възпроизведат наново, като си ограничат електоралните щити, колкото и са паднали, да не падаме повече. И пак казвам, ето виждате ли, ако сега са изборите, ще имат 123 депутати, т.е. отново тяхно мнозинство, ще им даде основание да излязат и да кажат, виждате ли, вие ни свалихте от власт, но народа ни иска и пак ни даде мнозинство и затова ние ще управляваме 4 години. Това не трябва да се допуска, така че никакви задкулисни договорки няма в тази работа, в която да е замесена и опозицията. Това си е изцяло задкулисие на Борисов, на Пеевски и на БСП и на Слави Трифонов. Да. Вървим ли към поредната спирала от предсрочни избори? Да. Напълно е възможно. Ако сега влезем в парламент, в който ГЕРБ, ДПС и БСП имат мнозинство, ако те се опитат да направят правителство, аз мисля, че хората ще излязат отново на улицата и това няма да го допуснат. Това би предизвикало нови предсрочни избори и там вече, ако се появи нов проект, като например на Радев, не се знае какво ще стане, защото той би получил някакво широко представителство. Примерно между 60 и 80 депутати. Някои казват и 100, нали? Никой не знае, но дори да са 60 до 80, това означава, че ГЕРБ може би ще бъдат трета политическа сила. И тогава дали са възможни такива конфигурации, които да съставят солидно мнозинство в един такъв парламент, което мнозинство да наложи реален санитарен кордон около модела на Пеевски и Борисов и да предприеме сериозни реформи в правосъдието, така че да може прокуратурата най-после да започне да обвинява политици за техни престъпления или нарушения на закона, предстои да видим. Но на този етап формирането на мнозинство без Пеевски и Борисов би било възможно още в следващия парламент само при изключително висока избирателна активност. Тогава няма да има нужда от други партии. Защото ако при 80% избирателна активност продължаваме промяната с Демократична България и заедно с някоя друга от по-малките протестни партии успеят да направят 121, напълно е възможно, тогава ние може да бъдем гарант за истински реформи. В друг случай, виждате, пробвахме. Един път с Има такъв народ из БСП, Има такъв народ предадоха четата. Втори път пробвахме с самия Борисов. Борисов предаде четата. Очевидно е, че с тези партии не става. Трябва да се търсят други конфигурации, но само избирателите могат да дадат на Демократична България и на Продължаване промяната достатъчно голямо представителство, че тези реформи да бъдат наистина възможни. А бихте ли влезли в колаборация с ПП-ДБ с партията на президента Радев? То малко тук говорим за нероден Петко. То не е ясно такава партия въобще дали ще има, но това е един въпрос, който го задават много хора. Реално ние бихме участвали в управление, което гарантира реформи, които да ограничат Делян Пеевски и нелегитимната му власт заедно с Борисов, но и да се проведат нужните реформи, за да може това ограничаване на нелегитимно упражняване на власт да бъде трайно. Защото не е в момента да се фокусираме върху фигурите на един или друг случай на Пеевски и Борисов, а трябва да се фокусираме върху модела, който те олицетворяват. А именно това е нелегитимното упражняване на власт не чрез институциите, а чрез зависимости на определени хора, които биват умишлено, точно заради зависимостите си, поставяне на властови позиции, за да могат да изпълняват мръсни поръчки,
които често са в нарушение на закона, но пък в интерес на няколко човека в държавата, които вече може да назовем поименно Борисов, Пеевски и хората около тях. За да може този модел да бъде променен, на нас ни трябва мнозинство от политически субекти в Народното събрание, над 121 депутати, които да имат волята за реални действия, а не само на думи. Защото на думи го чувахме от Слави Трифонов, от БСП, от ГЕРБ и до ден днешен те са уж за съдебна реформа, но като опре там ножа точно до конкретни действия, почват да излизат от зала, няма ги, събарят правителството, нали, какво ли не се нагледахме. За това казвам, гражданите притежават инструмента, с който те могат да дадат мнозинство на един или на друг. Ако го дадат на Демократична България и на Продължаваме промяната, аз лично мога да гарантирам, че гражданите няма да останат разочаровани, напротив. Но никога сме нямали до момента такова мнозинство. А как се стигна до там, че толкова много власт са съсредоточена в ръцете на един човек като Делян Пеевски? Ами, вижте, пак говорим за персоната Делян Пеевски, а не за модела. А той модела произвежда Делян Пеевски, а не обратното. Делян Пеевски преди това се казваше Ахмед Доган, който го бяха заснели как казва: аз разпределям порциите на държавата, аз разпределям финансирането. Просто това са тези кръгове остатъчни на влияние от бившите комунистически служби на Държавна сигурност, които си имаха, така да кажем, изпълнителен директор в лицето на Ахмед Доган, ДПС концентрираната партия на Държавна сигурност след прехода и до ден днешен. И Ахмед Доган просто остаря и неговите функции бяха иззети от дясната му ръка Делян Пеевски. Но как се стигна той да му изземе функциите? Тъй като последните 12 години, по думите на самия Ахмед Доган, Делян Пеевски от негово име, упълномощен от него, е назначавал всякакви негови хора на властови позиции в такива важни институции в държавата, някои от които основни стълбове на държавността, като Висшия съдебен съвет, антикорупционната комисия, прокуратура и къде ли не, използвайки влиянието на ДПС. Обаче, когато Делян Пеевски поиска властта в партията и Ахмед Доган се усети, че така килимчето му се издръпва изпод краката и се опита да се противопостави, Делян Пеевски просто по най-грубия начин активира тия свои хора, които 12 години е инсталирал по места от името уж на ДПС, но всъщност от свое собствено име, и тези хора започнаха да бият по неговите политически противници вътре в ДПС и отстраниха Ахмед Доган от властта в ДПС. Видяхме го, наказателните акции на антикорупционната комисия, прокуратурата изведнъж прогледна за кредитите на хората, приближени до около Ахмед Доган в лицето на Вълка и необслужваните му кредити от Българската банка за развитие и куп други неща. И веднага хората под натиск, включително и уж формалния съпредседател на ДПС Джевджет Чакъров, и той се ходи да се снима под герба с Делян Пеевски. Всички предадаха Доган, с малки изключения. Ето това е порочният модел. Кой ще държи банката с компромати и кой ще държи бухалките, които иначе са уж държавни институции, които трябва да работят в интерес на всички български граждани. Те се оказва, че работят в интерес на един човек, който чрез тях командва втория човек, Бойко Борисов, който пък държи най-голямата парламентарна група по волята на избиратели, които по някаква причина гласуват за ГЕРБ, а пък Бойко Борисов им харизва гласовете на Делян Пеевски, за да му осигурява мнозинство в парламента, и този парламент почва да произвежда решения само в полза на Делян Пеевски. Ама дори в нарушение на закона. А с какво държи Делян Пеевски Бойко Борисов? С няколко дела. Едното е делото Барселона. Имал съм възможността лично да съм го чел от над 600 страници, като внесено от главния прокурор в парламента с искане за имунитета на Бойко Борисов, за да му бъде повдигнато обвинение пред съда. И тъй като аз бях член на комисията за имунитета на Бойко Борисов, която трябва да реши да даде становище,
бях длъжен да се запозная с материалите по делото и съм изчел всичките 600 страници по това дело. Вътре има неопровержими доказателства, буквално, които не са в интерес на Бойко Борисов, и по тая причина спешно Висшия съдебен съвет на Пеевски и Борисов се събра и премахна Иван Гешев от поста главен прокурор и на негово място инсталира Сарафов, който първото, което направи, е да дойде в парламента и да иземе делото Барселона и да го скрие в прокуратурата. А Бойко Борисов, като видя, че делото вече не е в парламента и че иззето, излезе и каза: аз се отказвам от имунитета си. Ама чак след като Сарафов си прибра делото обратно, а Гешев го бяха махнали. Гешев после, докато още се вълнуваше, защото и той се покри, в смисъл, явно му казаха да си харчи парите на спокойствие, гарантираха му някакъв имунитет явно, и той млъкна, но първите дни беше развълнуван и говореше и си каза доста неща. Като едно от нещата, които Иван Гешев каза, е, че на бюрото му е имало 3 дела готови за внасене в съда срещу Бойко Борисов, за които той може да бъде лишен от свобода за доста години. Едното е делото Барселона, което като очевидец и пряк свидетел мога да кажа, че съм го чел и потвърждавам. Второто е, по думите на Иван Гешев, делото Авиоотряд 28 за изнасяне на пари в чували, палети и какво ли не за офшорни дестинации. Пари, кеш са изнасени с правителствения самолет Отряд 28, без да минава митническа проверка, без да минава въобще никакъв контрол. Чували с пари, огромни маси пари са изнасени, за което са давали показания целият личен състав, пилоти, стюардеси, всичкото има свидетели на тези неща. И по моя информация те са разпитвани по време на последното служебно правителство на Радев. Тогава всъщност се е гласяла работа за Бойко да го сменят, да го заменят с някой друг. Дали е Радев, ще видим. Но това е второто дело, по което той може да бъде обвинен. Трето дело спомена Иван Гешев и това е делото Манхатън, както Гешев обясни, за една друга девойка, по примера на Мис Бикини 2006, която е делото Барселона, че са и купували къща в Барселона за милиони. Все от фирми, които печелят обществени поръчки по време на управлението на Бойко Борисов. Там пък някаква друга госпожица е облагодетелствана с някакъв държавен апартамент, купуван по времето на социализма, или къща, не знам, в Манхатън, в най-скъпата част на Ню Йорк, за скромната сума от $900,000, той може да струва и 20 милиона в момента. Тоест пак за без пари, пак неясно финансиране откъде, и понеже е бил собственост на българското посолство този имот, по времето на мандата на Борисов е пратен на някаква жена консул в Ню Йорк. Сега говоря по памет, нали, ако бъркам някаква фактология, моля да ме простите, но най-общо казано е това: посолството прехвърля, защото посолството няма право да продава. И по тая причина посолството прехвърля имота на консулството и консула вече го продава на въпросната госпожица. Това са трите дела, за които със сигурност Иван Гешев казва, че са му били на бюрото и готови за внасяне за повдигане на обвинение на Бойко Борисов, но като махнаха Иван Гешев, Сарафов мълчи по тия въпроси и всички знаем, че Сарафов е на ръчно управление от Делян Пеевски. И тук ето ви един кратък отговор с какво Делян Пеевски държи Бойко Борисов. Всеки един момент Делян Пеевски, ако поиска, Сарафов изведнъж може да се присети да поиска имунитета на Бойко Борисов наново. Да. И ако Делян Пеевски го е поискал това нещо, означава, че Борисов няма мнозинство да си защити имунитета и той ще падне веднага този имунитет и ще го отведат, може и с белезници от парламента. И затова той е толкова послушен. Но тъй като все още Пеевски има интерес от Борисов, тъй като той му осигурява някакво мнозинство в парламента по воля на гражданите, които продължават да гласуват за Бойко Борисов, за мен необяснимо защо. И по този начин Пеевски владее целият парламент и мнозинството. Говорейки за избори, как мислите, машинното гласуване? Машинното гласуване би защитило
вота от измами. Тъй като практиката през годините показа, че когато имахме 100% машинно гласуване, нямаше невалидни бюлетини. Буквално. Буквално нямаше. В момента, в който на местния вод отмениха машинното гласуване, се появиха над 500 000 невалидни гласове, които изкривиха вота. Тоест, най-общо казвам, гласувате на хартия и нарочен човек в избирателната комисия, на който му е платено, като види, че гласа е неудобен за ГЕРБ или Пеевски кандидат, само да драсне леко с химикалче върху бюлетината и тя става невалидна. Да. И я слагат в един друг куп, казват невалидни. Ама това дори Конституционният съд го каза сега на последните избори, че вота е бил опорочен. Че са се попълвали протоколите, въобще няма общо с преброя. Значи броя на бюлетините е един, в протокола пише съвсем друго нещо. Гледахме видеозаписи, на които казваха: дай да помогнем на братче, на него му трябва да гласува, пиши преференции. Да, всички го гледахме. Драскаха бюлетини и това нещо с машините не може да стане. Те затова ги отмениха. И много често казват, мадуровките, машините, те злоупотребявали ППДБ с машините, защото били на Мадуро машините и някакви такива неща. Хората, медиите ни им обясняват една любопитна подробност. Тези машини са избрани и купени от Бойко Борисов. Тоест, Демократична България продължава да правят, нямат общо с поръчката на тия машини. ГЕРБ са ги поръчвали такива. Но ние сме се грижили на изборите да ги проверяваме тия машини всеки път преди всички избори, дали няма манипулации по тях, защото грешно се втълпя на хората, че машините могат да се манипулират. Първо, тия машини не са свързани с интернет. Не можеш да ги хакнеш, така да се каже. Ти можеш да ги хващаш една по една преди изборите и да им подменяш софтуера, за да може като насиш едно да се отбелязва 3, примерно. Само, че самия гражданин, когато натиска едно и после като даде следваща стъпка, му изписва партията, за която е избрал да гласува, той ако види грешка, може да върне назад. И като втори, трети път той ще извика някой от комисия, ще каже: аз избирам това, пък вижте какво ми излиза. Нали? Да. Това въобще не е толкова лесно, както си го представят. Да не говорим, че кода за гласуване, така наречения source код, основният код, по който работи машината, която вътре е алгоритъм, как се изчислява, как се разпечатва, кое копче за коя партия отговаря, за списъците, за преференциите. Това нещо има 2 или 3 ключа, т.е. не може само и с единия ключ, това е една флашка, не може само с нея да променяш по този код, да правиш промени, така че да хакнеш софтуера. Трябва това нещо, като отиде после в Централната избирателна комисия и като вкарат техния ключ, там ако някой има намеса, това веднага излиза и се блокира. Не може да стане. Има много защити. И всъщност цялата борба е, когато се пише кода за гласуване, защото на всички избори имаме различни кандидати с различни номера, т.е. кода се пише за конкретните избори. И там, когато кода е готов, преди да се качи на машините, всяка една партия има право да прати свои представители, да получат този код, да го разгледат из основи, да го разучат, да видят дали вътре няма скрити хакерски намеси, които в последствие да бъдат използвани по някакъв начин. Трябва да ви кажа, че нашия съпредседател на Да, България, Бождар Божанов, е номер 40 в света програмист в класация с над 14 милиона програмисти от цял свят. И той лично ходи на представянето на софтуера и няколко пъти нито един друг представител от други партии не идва. Разбирате ли, че те въобще нямат интерес да проверят за истинността на вота и да го защитят по някакъв начин? Ние го правим това нещо. След което, когато се утвърди въпросния код, той се инсталира на машините, след което всяка една партия може да отиде в склада с машините и да поиска различни машини, примерно тази, 20, 30, 50 и лично да провери дали кода е същия. Така че всяка една партия може да проверява защита. Другото, което е, когато вече тия машини са по секциите, ако някой се опита на място да вкара такъв различен
софтуер, който да прави някакви неща в конкретната секция, пак това не може да стане по интернет, защото те работят офлайн, не са включени към интернет, тогава пък картите, които се вкарват в машината, няма да работят, защото те са направени за другия софтуер. И затова, когато някой ви казва, че машините били манипулирани, смело мога да заявя, че този човек ви лъже. Ще има ли предложение на следващите избори сега, които предстоят, да се въведе машинно гласуване? За целта е необходимо да се вкара за промяна на изборния кодекс. Тоест, ние може да поискаме промяна в закона, така наречения изборния кодекс, за да може да върне машини и така нататък. Въпросът е обаче, като всеки друг закон, за това си изисква мнозинство от минимум 121 депутати, а пък в момента всички партии без ГЕРБ, ДПС, БСП и Има такъв народ имат 106. Тоест, Пеевски и Борисов държат ключа към мнозинството, дали изборния кодекс ще се промени или няма да се промени. С една дума, да, пак те ще бъдат виновни да се завъртим и в тая поредица от избори. И ако те не допуснат да се промени изборния кодекс, защото те имат гласовете да го спрат това нещо, единственият начин ние да се противопоставим на Пеевски и на Борисов и на техните манипулации на изборите, е да излезем с много висока избирателна активност, за да може измамите, манипулациите, купения вод да потънат на фона на високата избирателна активност, която като вълна може да потопи манипулирания вод. Само с висока избирателна активност. Давам пример с съседна Турция. Ердоган владее властта с желязна хватка от много години там, обаче когато на турските граждани им писна и на последните местни избори излязаха с 80% избирателна активност и партията на Ердоган загуби всички областни градове до един и там спечелиха кметове на опозицията. Той не можа да ги спре, защото това е вълна, която идва и залива всичко. Ето такава вълна трябва да надигнем с 80% избирателна активност. Това може да ни спаси дори и при хартиени бюлетини. Няма да успеят да фалшифицират всичко. Предстои избиране на служебен кабинет. Смятате ли, че той отново ще бъде нагласен от Борисов и Пеевски? Сега, промените в Конституцията, които касаят служебните правителства и които бяха направени по желание на Пеевски и на Борисов, защото тези промени в Конституцията, които и до ден днешен не са отменени за новия статут на служебните правителства, са промени на ГЕРБ и на ДПС. Не са на ППДБ. На ППДБ промените в Конституцията бяха тези отменените за съдебната реформа, която пречеше на Пеевски и затова Конституционният съд я отмени. А това за домовата книга, което се опитват да ни го пришият на нас, а пък той на Пеевски и на Борисов, Конституционният съд още не е отменил. Стои си. И домовата книга си стои. Тогава това беше сделка между ППДБ и ГЕРБ, че ако те подкрепят съдебната реформа, ние трябва да подкрепим за служебните правителства. И тогава имаше два модела на преформатиране на служебните правителства и правомощите им. Единият е така най-разпространен европейски модел, който ние застъпвахме, а именно редовното правителство да остава да изпълнява правомощията си до избора на ново правителство, с ограничени правомощия през това време. И един по-малко разпространен модел в Европа, само в двете държави го има, едната от които е Гърция, е домова книга, както и казваме в България. Да. Именно в Гърция президента посочва един от трима, не повече, един от трима, които да бъдат служебен министър-председател, който пък да си посочи състав от министри. Сега, понеже ние казахме, нека да е най-разпространен европейски модел, редовното правителство да остава да изпълнява правомощията си като служебно с ограничени правомощия до избора на ново правителство. Тогава Денков беше премиер. И веднага Пеевски и Борисов казаха, не, трябва да е като в гръцкия модел, там да имат домова книга с трима, които и ние казахме, те, защото се притесняват, ако отидем на избори, че Денков ще е служебен премиер, нали, не ги устройва. И в крайна сметка казаха, ако не приемете нашия вариант за служебно правителство, ние пък няма подкрепим съдебната реформа. Вие знаете, че ние бяхме поели ангажимент
пред всички да се борим за съдебна реформа. Направихме го, постигнахме го, влезе в сила промяната в Конституцията. Конституционният съд я отмени под натиск от Пеевски. Къде играят? И в крайна сметка за служебното правителство ние казахме, добре, ако ще е гръцкия модел, тогава нека да не са 3, а да са 10, за да може президента, като посочва един от този списък, да не е толкова ограничен между 3 човека, да има повече от които да избира. И така тези промени бяха направени и за това сега Пеевски и Борисов ударно назначаваха на ключови регулатори хора, които биха били част от бъдещата домова книга, от която ще избира президента за избори, и си нацвъкаха, извинявам се за израза, само техни пионки отгоре до долу. Рая Назарян, Мария Филипова, някакви такива, които ако ги пуснеш да работят на улицата, едва ли ще спечелят 2 лева, обаче иначе ще управляват държавата. Такива пионки, безхарактерни, нароени отгоре до долу. И сега Радев трябва да избере един от тях. Той ще избере един от тях, защото така му повеляват промените в Конституцията, които ги направиха ГЕРБ и ДПС. Обаче въпросният служебен премиер трябва да представи на президента списък с министри. Кой на кое ще бъде министър. Там президента може да каже, аз не искам този човек да е министър на вътрешните работи, както направи с Калин Стоянов и с Кожарева. И когато Кожарева, ако си спомняте, отказа да оттегли Калин Стоянов като служебен министър на вътрешните работи, тогава президента каза, тогава пък връщайте мандата, аз ще избера друг от домовата книга, и така избра Главчев, който сложи Атанас Илков, който е същия като Калин Стоянов, но нали, става дума, че президента, ако реши, има начин да влияе на състава на Министерския съвет и също и кой да е министър-председател. Това, нали, пак казвам, преди това беше по-лошо. Правомощията на президента бяха буквално неограничени. Той може да си фани първия човек от улицата и го направи премиер. Второ, разпускаше се парламента и служебното правителство работеше в условията на пълна безконтролност, дори и на парламентарен контрол нямаше отчетност, тъй като парламента, президента го разпуска и почва да се управлява като Хенри Пети, като цар, нали, без никакъв контрол. Сега, с промените в Конституцията, парламента продължава да заседава и в условията на служебно правителство и контролира какво прави служебното правителство, да не си превишава правомощия, защото служебното правителство има едни основни правомощия и те са да организира честни избори. А пък не да сключва 13 годишни договори за 4 милиарда с Боташ, които примерно плащаме независимо дали ползваме услугата по този договор. Не, буквално тотална щета за България този договор. И беше сключено от служебно правителство абсолютно безконтролно. И на тъмно, и тайно. Разбрахме чак когато вече договор е подписан. Тоест, такива договори не се подписват без съгласието на Народното събрание, без да е минала санкцията на Народното събрание и без това да бъде подложено на обществено обсъждане. Как ще разпределяш 4 милиарда на турска фирма, ще ги подаряваш и така и ще кажеш, нали, даваме ги тия 4 милиарда, независимо дали ще ползваме вашия имот под наем или няма го ползваме, 4 милиарда ще ви ги дадем. И за 13 години напред. Ти си дошъл на власт за 2 месеца, служебно правителство, пък включваш договор за 13 години напред, за 4 милиарда не се прави така. И затова имаше нужда от промяна в Конституцията. Тоест, дори и когато правителството подаде оставка и трябва да има служебно правителство и предсрочни избори, през това време парламента вече по силата на новата Конституция не се разпуска, продължава да действа, за да може да има парламентарен контрол, министрите да бъдат викани и да ги питат, чакай, ало, ти къде си тръгнал да подписваш това, тия работа, нали? Т.е. хората да чуят. Така че това е ситуацията в момента, но най-големия фокус и на гражданите, и на нас от Демократична България, и на нашите колеги от Продължаваме промяната е да осигурим честен вод. Защото отново ще имаме опити за фалшификации, за манипулиране, купуване на гласове. Тук трябва Радев, негова е отговорността да осигури такъв министър на вътрешните работи, т.е. да връща колкото е необходимо предложенията на Пеевски и Борисов за вътрешен министър, докато накрая намерят някой, дето не е толкова зависим от тях,
така че да се осигури честност на изборите и да не се допуска чадър от МВР над купения вод, какъвто сме виждали по времето на Калин Стоянов, на Атанасилов или на кой ли не. Знаете, просто дори решението на Конституционния съд по отношение на последните избори е, че те са били опорочени. Въпреки това парламента си заседава. Какво се случва с бюджета? Сега, тъй като този бюджет има заявка от мнозинството на Пеевски и Борисов, че нов бюджет няма да се приеме, това е добра новина. Тъй като по силата на закона продължава да действа стария бюджет по силата на удължителен закон, който трябва тяхното правителство в оставка на Пеевски и на Борисов да внесат удължителен закон, да се гласува от Народно събрание. И ще се харчи всеки месец 1/12 от миналогодишния бюджет, който беше с 3% дефицит. Нямаше никакви разхищения, такива в тия мащаби, каквито сега искат да прокарат. Така че трябва да ви кажа, че тъй като стария бюджет е по-добър от новия, съответно и това, че стария бюджет ще продължава в условията на удължителен закон, е по-добрата новина, отколкото той е безобразен бюджет, който се опитаха да прокарат въпреки протеста на хората, който щеше да ограби България с милиарди. Как изглежда България в очите на Европа в момента? Нестабилен партньор или една държава без посока? В очите на нашите европейски партньори те виждат, че в България има заплаха за демокрацията. Те виждат много ясно, че една шепа политици от миналото, каквито са Борисов и Пеевски, едни мутри от 90-те години, искат да узурпират властта по нелегитимен начин и използват изборни измами, за да могат да се легитимират през изборни резултати, които обаче не са получени по честен път. И виждат опитите на Борисов да играе и на двата бряга, да е хем евроатлантик, а хем тайно да обслужва интересите на Путин и да помага на страната на Русия във войната с Украйна, което не му прави чест, поне да излезе и да го каже. А той с Пеевски се бият в гърдите като големи евроатлантици, а в същото време позволяват, доколкото от тях зависи, да минава газ през България и да захранва Сърбия, Унгария, за да може Путин да продължава да получава пари, с които да се финансира войната. Знаете, че Бойко Борисов построи с наши пари на българските данъкоплатци. Даже не взе пари от Русия за това нещо. Им подари за над 3 милиарда и 400 милиона турски поток, който мина през България за наша сметка. И когато предложихме да сложим такса от 20 лева на кубик за преминаващия газ, защото имаме това право, ГЕРБ се възпротивиха. И когато Радев сключи договор работещ, когато направихме комисия в парламента да разследва дали договор работещ не ощетява националния интерес, ГЕРБ и председателя на комисията работещ така пламенно защитаваха договор работещ и не допускаха дълго време да влезе в пленарна зала и оттам да не замине за прокуратурата. С голям натиск успяхме да го вкараме в пленарна зала, да го гласуваме доклада за работещ, да отиде в прокуратурата, където доклада на парламента умря. Тоест прокуратурата не го разследва. Сами си правете изборите. А рискуваме ли отново спиране на европейски средства, задържане на европейски средства? Разбира се. При управлението на Борисов последното сега, дори от АЛДЕ, която е от семейство на Обнови Европа в Европейския парламент, официално поискаха от Европейската комисия спиране на еврофондовете за България заради липсата на върховенство на закона. Тук е най-голямата отговорност на най-голямата политическа партия и мандатоносител ГЕРБ, че те от 2009 година насам не успяха да подкрепят нито едно разумно предложение за съдебна реформа до сега. На думи постоянно искат да правят съдебна реформа, извинявайте, обаче от 2009 са на власт. До сега можеха, имат мнозинство и с нас включително. Дойде време за съдебната реформа и събориха правителство на Денков. Господин Найденов,
Кой реално стои зад Делян Пеевски? За Делян Пеевски стоят кръгове на интереси. Нали, някой би отговорил, за Делян Пеевски стои Таки от Дубай. Нали. Само, че не е толкова просто. Има едни олигархични икономически интереси, които за 30 години са станали много сериозен фактор, които се коренят в държавна сигурност и които всъщност стоят зад модела, който е олицетворяван от Делян Пеевски. Тоест Делян Пеевски е лицето на един такъв модел, но пак казвам, кръговете, които стоят зад него и го крепят, са скорени в бившите служби на държавна сигурност и икономическите интереси, които те са успели да реализират през последните 30 години до степен, до която да са мощен икономически фактор. Има ли изход от този модел на кризи или България е обречена да се лута между служебни кабинети и задкулисие? Значи България, по данни на историци, от последните години, с така доста подкрепени доказателства, 2035 година България ще празнува 1400 години от основаването си. 1400 години сме стигнали до тук, въпреки че е имало много опити за България да бъде заличена. Били сме 500 години под чуждо управление по време на Османската империя. Пак сме оцеляли. И след Борисов ще оцелеем, и след Делян Пеевски ще оцелеем. Изхода обаче какъв е? Той може да е много бърз. Той може да е още сега март месец. Още март месец може да се отървем от модела на Пеевски и Борисов и на бившите комунистически служби. С 80% избирателна активност да излъчим ново реформаторско мнозинство, защото този модел се гради върху мнозинство в парламента. Ако ние им отнемем мнозинството в парламента на различни партии, фалшиви като Слави Трифонов, като Величие, като всякакви такива, които те не ги произвеждат, Възраждане на първо място, да не забравяме. Ако ние създадем реформаторско мнозинство, т.е. гражданите, ние гражданите, ако създадем на изборите при много висока избирателна активност различно мнозинство, което е готово да направи нужните реформи, ние ще изтръгнем бухалките от ръцете на Пеевски и на Борисов, ще ги струшим и ще създадем система справедлива, която да раздава на всеки му заслуженото. И ще въведем система, при която да има върховенство над закона, над закона да няма никой, и за всеки един гражданин, редови, малък, по-голям, по-възрастен, по-млад, по-богат, по-беден, да важи един и същи закон. Тогава такива като Пеевски и Борисов ще си получат заслуженото и ще отидат на бунището на политическата история на България. Висока избирателна активност. Само това може да ни спаси. И то нищо по-малко от 80% избирателна активност. Значи, де-факто, това е вашия призив към българския народ, който вече е изтощен от избори. Много хора казват, няма смисъл да гласуваме. Ама това обслужва точно Борисов и Пеевски. Значи, понеже техните хора винаги гласуват. А когато останалите не гласуваме, Пеевски и Борисов имат мнозинството. Затова трябва да излезем да гласуваме всички, защото тези, които гласуват за Борисов и за Пеевски, те не станат повече. Те са твърдо ядро. Борисов се е свил от 1,5 милиона до 500 000. От 1,5 милиона през 2009, сега е 500 000. Тоест, той повече гласове няма да натрупа, но тези 70%, които до сега не гласуват, ако те излязат, тези 500 000 гласа на Борисов ще му осигурят сигурно четвъртото място в парламента. И мнозинство без него и без Пеевски ще е напълно възможно. И тогава те остават без власт. Ние можем да променим системата, това ново мнозинство реформаторско, и да я направим така, че тя да работи, да произвежда справедливост. А бихте ли прекрачили отново червените линии, ако се наложи пак да влизате в
колаборация с тях за съставяне на правителство? Или това Сега, няма да се повтори? Нека само един мит да разбия. Ние никога не сме били в колаборация за съставяне на правителство с Пеевски. Тоест, по време на кабинета Денков беше направено правителство на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ с 135 депутати, предостатъчни за управление, като то беше с мандат на Продължаваме промяната Демократична България. И когато търсихме допълнителни гласове за 160 гласа за промяна на Конституцията, тогава Мустафа Карадайъ, който беше тогава председател на ДПС, вдигна ръка и каза: ние ще подкрепим. Те бяха разговаряли с всички останали партии. Има Такъв народ, Възраждане, които бяха там, и БСП, които казаха: ние няма да подкрепим промените в Конституцията, защото ние се обърнаха към всички партии, не към ДПС, към всички партии. Всички отказаха нарочно, за да може ДПС на Карадайъ да останат единствените. Тогава Пеевски не беше лидер на ДПС, с Карадайъ се водиха преговори. И така всъщност гласовете на ДПС бяха ползвани за промените в Конституцията в парламента, но в правителството той не е имал решаващ глас. После стана ясно, че гласа на Пеевски в правителството е минавал през устата на Борисов. Тоест Борисов е говорил и от негово име, но правителството беше на ППДБ с ГЕРБ. Толкова за Пеевски. И ние бяхме длъжни да опитаме да наложим санитарен кордон около Пеевски. На 9-тия месец вече беше ясно, че Пеевски няма да пусне Борисов, а Борисов няма собствената воля и сила да се отдели от Пеевски, колкото и да се опитвахме публично да го принудим. И той избра Пеевски, предаде правителството, събори с глобата. Отидахме на избори, на които се видя, че нищо не става, и на последващи избори те вече се разкриха и си направиха и сегашното правителство. Борисов, Пеевски, Слави Трифонов и БСП. И се опитваха да изкарат 4 години. Ако не ги беше натиснал площада, щяха да изкарат. И сега, ние дали ще направим пак сглобка с ГЕРБ, ме питате? Ами ние вече опитахме. И Борисов се оказа, че той е негоден за работа, защото той е твърде зависим от Делян Пеевски. Дадахме му шанс. Дори в този парламент, в началото Демократична България, отидахме на преговори с ГЕРБ и казахме: окей, събори правителството. Готов ли си сега да наложиш санитарния, защото ни каниш на преговори, ние идваме. Ама готов ли си да наложиш санитарния кордон около Пеевски, който ние искахме в предния парламент, ти не се съгласи. Вече съгласен ли си? Той каза: не, аз ще работя с Пеевски. Довиждане. Той прекъсна преговорите, обяви кабинет с Пеевски и видяхте това докъде доведе. Сега, как да ви кажа, че пак ще им да говорим с него, но той не става този човек. Той е тотално зависим от Пеевски. Направихме опит. Бяхме длъжни, за да могат всички граждани да видят колко Борисов не може да се откачи от Пеевски. Защото иначе щяха да ни кажат: ма що не опитахте? Защото той сега дори типично в негов стил, той е много нагъл, Борисов лъжец, излиза и вика: ето бе, аз можех да управлявам с ППДБ, те не искаме. Как да не сме искали, бе? Ние ти казахме, ще управляваме, ако наложим санитарен кордон около Пеевски, ти каза: ще работя с Пеевски и прекрати преговорите. Не сме ги прекратявали ние, за да го изобличим, че е зависим от Пеевски, и то така стана. Тоест, той сега се опитва да не изкара нас виновни, че той е с Пеевски, защото едва ли не, той ни бил предложил нас, ние сме отказали. Напротив, той отказваше да се подпише под санитарния кордон за Пеевски и си измисли една лъжа, че ние не сме искали Росен Желязков за премиер, а всъщност това, което беше истината, е, че ние му казахме: въобще на този етап не може да обсъждаме кой да е министър-председател, докато не се разберем за санитарния кордон около Пеевски. Въобще не сме стигнали до персоналния състав. А той непрекъснато искаше да ни подведе и ни казваше: кажете вие кои министерства искате, кажете вие кои... Ни казваме: ние няма да говорим за министерства, няма да говорим за персонален състав, нито за премиер, докато не решим санитарния кордон около Пеевски. Ако подпишете санитарния кордон около Пеевски, тогава вече може да влезе в детайли. Кой да е министър-председател, кой да е министър на транспорта, на икономиката, на образование. Преди това не. И в един момент те напуснаха преговорите и повече не се върнаха. И ние от медиите научихме,
че преговорите са прекратени. Такъв е Борисов. И сега някой друг да му е виновен, че той е с Пеевски. Не, той си е виновен. Той избра Пеевски. Ние му дадахме втори път шанс. Трети път шанс, как да му дадем? Да, разбирате ли? Той не става този човек. Той е просто зависим, вързан за Пеевски. Заедно потълът. Заедно си отиват. Той сега, може би, Борисов вижда шанс в тези протести и повод да свали правителство, шанс да се откачи от Пеевски. В следващия парламент какво ще направи? Как ще ни докаже, че той няма пак да почне да обслужва Пеевски? Няма. Той не е вече, как да кажа, не е надежден човек, с който да говориш. Ти говориш нещо с него, той казва едно, на обяд казва обратното, а вечерта казва нещо, което никой не се е сещал, че може да каже, което няма нищо общо с първото и второто и въобще не е човек, на който може да се разчита. Благодаря ви много за този разговор, господин Найденов. Надяваме се отново ще ни гостувате в студиото. Благодаря за поканата. На Днес България. Това беше всичко от нас, скъпи зрители. Изводите оставаме на вас.